Жителите на Шумен отбелязаха 140-та годишнина от освобождението на града от османско владичество. По този повод, в утрените часове на 18 юли, в Шуменския православен храм Свето Вознесение Господне бе отслужена панихида за загиналите за освобождението на България и молебен за здраве и благоденствие. Наистина да може да се събират нашите чувства на обич към родината, на чувството за дълг, за отговорност на всеки по-отделно и на всички заедно, за да можем да изживяваме успехите с обща радост, а изпитанията с общи усилия да ги побеждаваме. С военен ритуал и полагане на венци и цветя пред паметника на апостола на свободата, обществеността на Шумен отбляза още една светла дата – навършването на 181 години от рождението на Васил Левски. В церемонията участваха десетки жители и гости на града, както и деца от детските градини, на които бе даден нагледен урок по родолюбие.